Здравейте, хора! Днешното видео мислих да е цялостно обобщено за втория триместър от бременността, но тъй като подхванах и се поинтересувах от една тема и смятам, че тази тема заслужава отделно видео, да не я намесвам с всичко останало, така че днешното видео ще е посветено на темата за предродилната депресия. Да започнем от там, че без значение какъв вид е депресията и дали сме бременни или не сме бременни, менталното здраве е едно от най-важните неща, на които ние трябва да обръщаме внимание, защото от нарушенията в менталното здраве следват и много нарушения в комуникацията ни с хората, физически заболявания и така нататък. Ние някакси сме склонни често да пренебрегваме много своите чувства, своите емоции, своето душевно състояние, но определено това ни играе лоша шега. Но в условията на бременност това е още по-важно, защото от нашето емоционално състояние много пряко влияе освен на нас самите и на развитието на нашето дете. Какво представлява всъщност предродилната депресия? Казвам го единствено от човек, който се е поинтересувал и ще го преплета леко и с моя опит. Не го казвам като специалист. Тук е момента да вмъкна, че абсолютно задължително е всички тези неща вие да ги коментирате с докторът, който проследява вашата бременност и съответно и психолог или психоаналитик, без значение, ако се чувствате, че изпадате в такова състояние. Не приемайте това видео като някакъв вид научно, медицински, обоснован. Не, аз не съм специалист по никакъв начин, просто ви давам моята гледна точка по тези въпроси, защото смятам, че е важно да засягаме тези теми, а не да ги подмитаме под килима и да се правим на много силни, на много можещи, че се справим за всичко, без въобще да обръщаме внимание на себе си. Предродилната депресия, тя е изключително неглижирана, никой не обръща внимание, на всичко се казва, айде бе от хормоните, така. Но всъщност е състояние, на което трябва да обръщаме внимание, ако усетим, че се просмуква в нас и в нашето ежедневие. Тя е ежедневно тревожни мисли, натрапчиви мисли, постоянно усещане за тъга, за една меланхолия, едно безразличие, една потиснатост. Може да избива под формата на гняв, на ярост, на силни такива негативни емоции, насочени към нашите близки или към определени ситуации. Ние всички в определен момент изпитваме и тъга, и гняв и така нататък. И това, че сме се ядосали веднъж, със сигурност не означава, че сме в депресия, но ако всеки ден ежедневно ние не се чувстваме добре, всъщност ние трябва да обърнем внимание на своето емоционално състояние. Други симптоми, които също така може да забележите при предродилната депресия, това е постоянно чувство на страх и притеснение от бъдещето, едно безразличие към всички ежедневни дейности, нямайки никакъв интерес, енергия, желание за нищо. Едно чувство на празнота, чувство на самота, чувство на неразбиране, на неудовлетвореност. Също така и безсънието, което по принцип безсънието по време на бременност не е нещо ненормално, особено пък в по-напредналите месеци, когато постоянно вечер ставаме да ходим до тоалетна, но прекомерният сън или абсолютно нездравословното и прекомерното безсъние също могат да бъдат признаци, когато вървят ръка за ръка с някои от останалите симптоми. Липсата на абсолютно всякакъв апетит, придружен с някои от останалите симптоми, или прекомерното хранене, придружено с някои от останалите симптоми, също могат да бъдат индикация на нещо такова. Много е важно да забележим себе си, да сме осъзнати за нашите чувства и да се постараем да наблюдаваме нашето тяло. Първо да фокусираме къде в нашето тяло изпитваме, дали тук нещо ни пристяга, има ли ни нещо всъщност. Оттам насетне вече да почнем да търсим и причината, която ни подтиква към това състояние. Тук искам да подчертая с две големи черти. Ако имате мисли за самонараняване по какъвто и да е начин, абсолютно задължително на 100%, първо го изговорете с вашите близки и после потърсете по някакъв начин помощ или отдушник при психолог, психотерапевт или без значение книги или нещо, но говорете с някой. Не се затваряте в себе си, защото много е важно да говорим по тези теми и да споделим, а не просто да ги теем вътре в себе си. Хубаво е, много важно да седнем и да преосмислим и да помислим какви може би са част от вероятните причини, които ни подтикват към това нещо. Едно от нещата може да бъде и то често и придружава останалите хормоналните промени, които
се случват с нашите тела, отразяват се изключително много както на физическо, така и на емоционалното ни състояние. Друга причина може да бъде проблеми в работата за дамите, които все още ходят на работа, липса на подкрепа от любимия или проблеми в семейството, финансови притеснения или притеснения за това как ще се справяме с бъдещото бебче, когато то ни е първо дете. Но дори второ, трето също може да имаме притеснения как ще се справяме и ще съчетаваме децата заедно с всички други отговорности. Могат да са някакви други междуличностни взаимоотношения с наши близки. Причините могат да са много. Важното е да преосмислим нашия живот и да помислим откъде идва цялата тая работа. И ако нямаме абсолютно никакви проблеми междуличностни с партньора, с наши близки в работа, финансови и така нататък, най-вероятно причината е хормонална. Като цяло жени, които са страдали от някакъв вид депресия или тревожност, преди са по-склонни да имат и предродилна депресия. Много е важно да обърнем внимание на това състояние. Също пък жени, които имат предродилна депресия, са много по-склонни да имат следродилна депресия, която е, бих казал, дори още по-неприятна и още по-трудна за преодоляване. Затова сега е момента, ако изпитваме всичките тези чувства и емоции, да потърсим по някакъв начин решението на тях. Сега отново няма да навлизам в медицински теми, защото това не ми е специалност и аз не съм компетентно лице, но просто като идея ще ви дам, ако искате, прочетете, но реално предродилната депресия може да има и физически последствия върху самата бременност и върху детето. Поради високите нива на стрес може да има по-голям приток на кортизол към плода. Също така може да има мален приток на кислород заради неглижирането здравето на майката. Много са причините. Още повече, че ние, когато сме в депресия, ние не си осигуряваме нужните хранителни вещества. Обикновено имаме проблеми с храненето, проблеми с движението. Всичко това отново се отразява върху самото качество на хранителни вещества, които даваме на нашето дете. То може да се отрази и след това на психичното състояние, да породи хиперактивност и различни поведенчески неща. Пак казвам, не съм медицинско лице, това просто е тема, която аз съм се поинтересувала, прочела, просто ми беше интересна и много ми се иска да заговоря за нея, а от тук нататък вече всеки сам да се консултира с специалисти и да вземе мерки за себе си, адекватни, подкрепени от специалисти, не от YouTube видеа със сигурност. Така че това видео не е видео за самолечение. Просто е една лампичка, която да ви светне и да потърсите адекватна и компетентна помощ. Когато вече осмислим какви са причините и то най-голямата крачка е първо да осъзнаем, че ние изпадаме в някакво такова състояние, но когато вече поосмислим какви могат да бъдат причините, е хубаво да направим стъпка към това и да решаваме проблема. На първо място, какво бих ви препоръчала аз? Пак казвам, като некомпетентно лице, просто от чисто човешка гледна точка. Първото, което бих ви препоръчала, е да поговорите с вашите близки и да им обясните как се чувствате и какво се случва с вас. Силно се надявам, че имате любящи и подкрепящи близки, които биха ви подали ръка и биха ви разбрали, но ако не получавате разбиране в къщи или сред своя кръг, това пък може и да е една от причините, която я подтиква към това състояние, но може да се свържете с специалист, да го изговорите с проследяващият бременността ви лекар и да потърсите решението там. Искам да вмъкна нещо, което смятам, че вече е отживелица и не е вярно, но все пак искам да го вмъкна в това видео. Нали знаем, че това да ходиш на психолог и на психиатър не те прави луд или луда? Нали? Това е останало много назад във времето, силно се надявам. И вече сме едни интелигентни същества, които знаят, че това да посетиш специалист, психолог или психиатър те прави точно обратното. Интелигентен човек, който търси, както когато физически тялото ни боледува, отиваме на лекар, така когато нещо с душата ни не е на мястото си, отиваме при психолог. И това е за мен една от най-висшите форми на грижа за себе си, но със сигурност не ви прави луди и със сигурност не бива се срамувате от тези неща. Напротив, трябва да се гордеете, че търсите начин да се чувствате все по-добре и по-добре. Така че по темата дали трябва да ни е срам,
Не. Категорично. Другото нещо, освен това да поговорим с близките си, освен това да поговорим с проследяващият ни лекар, освен това да потърсим професионална помощ при психолог или психоаналитик, са някакви такива ежедневни малки стъпчици, които биха много подобрили качеството ни на живот и нашето душевно състояние. За съжаление, много пренебрегвани в днешно време, но също толкова важни, колкото и нещата, които казахме до тук. На първо място, вода. Пийте вода. Пийте 2 литра, 2 литра и половина, без значение. Не се обезводнявайте. Водата е толкова важна част от нашето тяло. Тялото ни, за да функционира правилно, има нужда от вода. Правилното функциониране на физическо ниво на тялото води до по-правилното функциониране и на емоционално, и на психическо ниво. Второто, храната. Просто колкото се може повече избягвайте захар, бяла захар, трансмазнини, всякакви такива чипсчета, защото те влияят на нервната ни система, която пък влияе на емоционалната система и цялата тая работа се засилва още повече. Другото нещо, движение. Ако имате препоръка от лекарят ви да не се движите изобщо, защото имате проблем на бременност, разбира се, трябва да послушате него. Но ако бременността ви е нормална и вие имате възможността, схождайте се, излизайте на въздух, въпреки че е студено времето, няма значение. Намерете 15 минути на ден, ако трябва, просто движете се, излезте, разходете се, има йога за бремени, има стречинг за бремени. Всяка сутрин, откакто съм бременна, правя 10 минути стречинг и това е най-прекрасното нещо, което правя за себе си. Правейки тренировки, наблюдавайте тялото си. Ако усетите болка тук и там, просто спрете. Или някакъв дискомфорт. Но при една нормална бременност няма никаква причина ние да спрем да се разхождаме, ние да спрем да правим някакви много леки и приятни упражнения и даже напротив, това се насърчава и препоръчва. Съня с напредването на бременността става все по-труден и по-труден, но въпреки това аз тук бих ви дала един съвет, който на мен ми помогна. Направете си вечерна рутина. Какво включва примерно моята вечерна рутина? Тя е много топъл душ. Казвам го в последствие. Аз душ съм си взимала винаги преди да легна, но комбинация с другите неща някак се успокоява моето тяло и аз наистина, откакто започнах вече 2 седмици да правя тази вечерна рутина, аз пък като къпана, смисъл като къпано бебе. Много топъл душ. След този душ, естествено, мажа си тялото за стрии, мъжете се. След това сядам и си правя масаж на лицето, фейс йога. Може да намерите много видеа, 5-10 минутки без значение с някакво масажно олио или нещо такова. Просто така да си масажирате, да се успокоите малко, дори 5 минути ден. След което си реша косата, защото по този начин масажирам и скалпа ми. И искам да ви кажа, че това е game changer. Това толкова променя твоето самоусещане преди да си легнеш, че просто нямам думи. Ако имате възможност, направете си някакво чайче, вземете книжка, дори 5 страници, без значение. Вече след това, като си легнеш, ти просто сънят ти е на абсолютно друго ниво. Други неща, които може да направите в случай на потиснатост или предродилна депресия, това го препоръчвам винаги. Това е нещо, което ме измъкна от натрапчивите мисли, които ми се появиха след раждането на Мише. Това е да слушам аудиокниги. Вършейки цялата домакинска работа вкъщи, някакви такива неща, които не изискват концентрация и мисловна дейност, и ги правя просто машинално. Аз нон-стоп слушам аудиокниги. Просто това за мен е... Storytel ми промени живота. Факт, неоспорим. В случая, между другото, имам и 20 дни безплатно ползване на Storytel. Линк, който ще оставя долу в описание. Ако някой иска да го пробва, да ползва 20 дни безплатно, да види дали приложението е за него, може да опита. Но абсолютно аз си слушам по цял ден книги. Това много ми харесва, много ме разтоварва и ме кара да се чувствам по-добре, особено ако си подберете подходящите книги. Има всякакъв вид книги, романи, фентазита, личностно развитие, книги за родителство, всякакви такива неща. Тъй, че супер е. Друго нещо, което също бих препоръчала може да опитате да си отделите време за себе си в медитация или нещо такова. Просто да дишате дълбоко, да издишате и в този момент да се концентрирате върху вашето дишане основно. Така, ние като цяло хората не дишаме много правилно, но това да отделим 5 минутки да се концентрираме върху нашето собствено дишане
5 минутки днес, 5 утре, след 2 седмици могат да станат 10, но като цяло много помага за по-висока осъзнатост, будност и така някакси подхващане на контрола върху нашите собствени емоции и чувства. Друго и много важно нещо, което също искам да спомена, е при дамите, които имат притеснения как ще се справят с бебето, когато се роди, особено когато то е първо. Не се притеснявайте на първо място. Искам да ви кажа, че природата е много по-голямо нещо от нас самите и от нашето съзнание. Природата си знае работата. В момента, в който родите, дори да сте най-нескопосаната личност и безотговорна на света, някакси в момента, в който родите, на вас инстинктът ви се пробужда и вие отвътре ви идва какво да правите с това дете. Да, притеснително е, със сигурност е притеснително. На мен ще ми е трето дете. Просто ме притеснява къпането, като са малки. Но не е болка за умиране. В смисъл, то нямаш избор. Така ли, че като се роди детето, ти трябва да го гледаш. Няма да легнеш на земята, да се разревеш и да кажеш, не мога, край, отказвам се. Имайте повече вяра в себе си. Имайте повече вяра в природата, във вашите собствени инстинкти и знайте, че вие сте човека, макар и да нямате опит, който ще се справи най-добре с отглеждането на вашето дете. Вашето дете, то е живо същество, което вече определен брой месеци живее в вас. Кой друг ще го усети по-добре от вас? Вие определен брой месеци, в зависимост от кой месец сте, вие го носите в себе си. То това детенце усеща всяка ваша мисъл, всяка ваша емоция, всяко ваше чувство. Кой по-добре ще се нагоди с него? Връзката на майката с детето е нещо необяснимо. Имайте доверие в себе си. И ако имате около себе си хора, които ви карат да се чувствате, да не вярвате в себе си и ви потискат, просто спрете да контактувате с тях или максимално ограничете контакта с тях. Нямате нужда. Точно в периода на бременността човек трябва максимално да отреже токсичните хора в живота си. Ама задължително. Ако някой ви казва, ти как ще се оправиш? Оле, колко е трудно с деца. Майко мила, това да имаш дете, направо, живота спира, живота започва. Живота започва на един по-различен етап, когато имате дете. И честно казано, аз до сега не съм чула нито една майка да каже, моят живот спря откакто родих. Аз просто се чувствам отвратително от това да съм майка. Напротив, поне около мене всички майки, с които някога в живота си съм контактувала, казват, че откакто те са родили, откакто имат дете, толкова ги е осмислило и ме е осмислило съществуването е толкова хубаво. Има моменти на стрес, има моменти на недоспиване, има моменти, когато детето плаче или когато детето е болно. Това са неща от живота. Никой ни гарантира, че живота ще е една приказка, в която всеки ден ще сме юху, в смисъл супер щастливи и всичко ще ни е тип-топ. Това са нещата от живота. Децата боледуват, децата плачат, децата създават проблеми понякога. Иланка е първи клас, тъй че проблемите стават все по-различно естество с порастването на детето, но самото същество да си те обича, ти да си му мама и така нататък, това е безценно. Наистина е безценно. Вярвайте в себе си, не се поддавайте на комплексите и на простотията на някой. Бъдете над тези неща, за да запазите своето емоционално и психично състояние. Другото нещо, което много би ви разтоварило, това е да четете някакви готини статии, свързани с кърменето. Примерно, ако искате да кърмите с бременността като цяло, да се разтоварвате, да навлизате в темата, да ви е готино. Не се напрягайте. Не се напрягайте от това дали сте купили всичко за детето и дали ще му подсигурите всичко. След като ви изпишат от болницата, аптека, вярвам, че всеки има на 5 минути или на 10 минути. Дори нещо да сте пропуснали, отива се до аптеката, отива се до детския магазин, отива се до кое си. Не е болка за умиране, ако нещо не сте купили. Всичко може да се набави и в движение. Ако искате да си го направите по-рано, няма лошо, но не си причинявайте стрес. Просто направете го по един спокоен начин. Да, ще ви разкажа и за моя опит и как се справям аз с лудото бушуване на хормони, което се получава при мене. Както ви казах, аз съм в 7-ми месец, за втория триместър и всякакви видове симптоми ще говоря в друго видео. Сега ще засегна само за темата с емоциите. Предродилна депресия. Този етап не смятам, че имам, защото в
ежедневен план аз се чувствам изключително спокойна и се занимавам с много неща, които обичам и ми харесват. Едно от тях е правенето на видеа, други мои занимания си имам, които ми доставят удоволствие. Към този етап не ходя на работа, в болнични съм, аз съм си вкъщи. Имам много време за себе си и така да се насладя на спокойствието, което имам в момента. Но има нещо друго, което се появява при мене. Напоследък така зачести и това е някакъв бум от емоции, които примерно се появяват един път в седмицата. Този бум от емоции обикновено е насочен към Васко. Не знам точно защо към него, но това е нещо, което аз гледам да съм осъзнат човек и горе-долу да си контролирам чувствата и емоциите и да разсъждавам преди да реагирам. Но идва един такъв момент, в който явно стресът ми идва малко в повече от самия дискомфорт на бременността, от това, че навънка е зимно, студено, което много ме потиска. Стъмнява се рано. Това, че децата, прибирайки се от детска и от училище, няма как да си изразходят енергията на детската площадка. Те са вкъщи, поудяват, държат се на моменти безумно лудо, което сява много голяма доза напрежение. И явно от всичките тези фактори на мен ми се натрупва и да речем един път в седмицата, понякога 2 пъти в седмицата, аз просто избухвам. Но като ви кажа избухвам, имам предвид, че до степен просто е така, както си стоя и нещо мъничко ме пали. Примерно, що съм му повторила на Васко 1000 пъти да не си оставя чинията в мивката, ми да я мушне в съдомиялната. Нещо супер тъпо и незначително, за което няма никакъв смисъл, нали, да се вдигат скандали. Нещо супер малумно ме пали до степен аз да почна да крещя, буквално крещя по него, може и 1 час. Абсолютно губя контрол изцяло върху себе си и почвам, това е нещо страшно и даже много е гадно. Чувство, че ще хвана и ще го смачкам. Много голям гняв, много голяма ярост, което със сигурност не смятам, че е нормално. След като ми мине, почвам да изпитвам много гадно чувство на вина, що съм се държала по този начин. Как да ви кажа? Опитвам се да не се обвинявам твърде много, защото и това постоянно да живееш с едно чувство на вина не е много окей, но се опитвам и така да сравнително да ги избягвам тези моменти, въпреки че то как да го избегнеш, като ти въобще се едно си излизаш от тялото и се вселява друг човек и прави някакви тъпоти и после си отива и те оставя, а ти да си береш последствията. Точно по този начин мога да го опиша. Плюса е в цялата тази ситуация, че Васко е много разбран в това отношение и просто го изтърпя по някакъв начин. Не знам как го изтърпя, защото аз не би го изтърпяла. Честно казвам, някой ми се държи по този начин, нямаше да го изтърпя, но то е доста така разбран в тази ситуация. Изтърпяме и просто после казва спокойно, сега не се притеснява и така нататък, което ме кара още по-тъпо да се чувствам, нали, по-виновно. Това изцяло го отдавам на хормоналния бум. Нямам друга реална причина, нещо, което ме подтиква да се държа по този начин. Хормоните не са за пренебрегване, в смисъл като фактор да ни потискат и да ни карат да се държим по определен начин. Дали нещо друго ме притеснява, гледам да не го мисля. В смисъл такъв, да, за нас това ще е 3-то дете и на моменти така се замислям. Йоанка е 1-ви клас ученичка, тя има нужда от внимание. Мишто е на 4 годинки, тя има нужда от внимание. Бебето и то има нужда от страшно много внимание, като се роди, нали? То постоянно трябва да е в ръцете на някой. И то изцяло зависимо от нас същество. Как ще се справяме, какво ще правим? Идват ми такива мисли. Със сигурност ми идват. По-скоро притеснението ми е дали ще сме достатъчно качествени родители за тях, дали ще им даваме достатъчно от това, от което те имат нужда. Но след това се замислям, че ние, ако сме били ученици и сме били в детската градина, ние сме живели в съвсем различни времена и не сме получавали толкова грижа и любов и всяка вечер нашите да ни треперят и да се притеснят. Как ти мина деня? Дай да поговорим. Как се чувстваш? Това, което аз се опитвам да правя с децата. И пак сме оцелели и сме станали хора. И дори в даден момент, заради раждането на бебето, аз леко да се намали вниманието към децата, аз съм сигурна, че те ще разберат. И те ще усещат цялата любов, която те също ще получават, но малко по-малко време ще има за тях. Още повече, че те също ще се радват на бебето, те също ще имат време с бебето, така че надявам се, че по естествен път ще се напаснат нещата, без да ги натоварваме, че
те са длъжни да се грижат за бебето, те са длъжни като каки, еди си какво си. Не искам да ги натоварвам с очаквания към тях. Искам просто да знаят, че бебето се ражда, бебето ги обича, бебето се радва да има такива хубави каки. Защото когато натовариш едно дете с очаквания, ти си кака или батко, ти трябва да правиш това, ти еди си какво си, ти си длъжно на това бебе, то почва да някакси пробужда някакъв вид ревност, лека такава негативна нотка, някакво напрежение от страна на по-голямото дете към по-малкото. Това си е мое мнение. Но когато се роди бебе и примерно се каже на по-голямото дете или по-големите деца, много те обича бебето, много се радва, че те има, детето някакси почва да изпитва взаимна любов и взаимна връзка. Това беше по днешното видео. Надявам се да ви е било полезно, да ви е харесало. Пак казвам, не съм компетентно медицинско лице, така че ако имате някакъв вид емоционални смущения или проблеми, потърсете компетентна помощ. Това беше просто един сигнал, една лампичка, индикация, която да ви светне, че може би нещо наистина не е наред и може би наистина е хубаво нещо да направим за себе си. Много ви благодаря, че бяхте с мен и в това видео. На всички бременни мами пожелавам лека бременност, леко раждане и всичко ще бъде наред. Обичам ви!